Фоста, хора, аз съм Стоян и извинявам се, че скоро не съм качвал клипове на каквото и да е, но като цяло време и не ще играем Трикъс Евро 3 Симулатор. Да, извинявам се, че не съм снимал за дълго време, между ми е завръщането. Ще се опитам да снимам клипове през ден два, просто хора, няма време да ги запиша. И някакси ми е много натоварено и не мога просто, хора, разберете, не мога. Но се опитвам. Да снимам. Изказахме работата вече. Опа, много е тъмно. Трябва да си оправим камиона. Защото е много щупен. Отворя кабинката. Мене ще пустим лампите. Да. Това е играта. Ето може да видите. В момента е ремеркето, не знам къде е. Просто хора не мога да намеря ремеркето ми. Пълно, много е тъмно наистина. Ай ми с хора да се включа, когато съм закачил ремеркето и когато всичко е нормално. Ами хора. Ами хора, връщаме се. Така. Трябва да си оправяхме, защото е много щупен. Наше. Абе! Изнявам с хора. Просто викам, играта е отвратителна. Много бъгва. Дойдох тук, защото искам да видя къде мога да си оправяхме. Мисля, че е тук. Ето го. Най-сетне. Брат, ще платя парите, ще се събера пари сега. Голяма работа. Ох, камиона е като нов. Така. Сега усиляваме звука така. Даваме назад. Се напред. Какво да го измия па? Сезаме, пускаме фаровете. Сега да направим то един курс. Между другото, когато бе започна с клипи, съм да ви кажа, се абонирате за канала, ставите по един палец, тук ми дадете много харесал и да го следиш, приятели. Защото гоним вече 130 абоната. И да, като цяло. Тази игра съм я играл. Реалистична е, бая си е хубава от една Трикс Симулатор, където играем, но не я си я цъкам просто. У нас има повече екстри за стакла и такива работа, тази просто е реална игра. Бомо, видите педалите, какви са. Стварите са просто... ужас. Даже в моя вид там едно зелен кова за пешеходец. Това е много реално. Ето, ще приближа да ви покажа. И... кто? Просто играта си е много реалистична. И това ме кефи. Опа!
Опа! Това не го видях. Нищо. Мразя да карам най-много в тъмното. Не знам вие ли обичате да карате в тъмното, но аз това много мразя. Мъртвото на лампите като са такива. Ужас. Нищо, нищо се опитаме да карам по магистралата. Тук камиончето. Та, даваме газ. Резервуара пълен линия. Ай да. Опа, манината отирахме. А да, има малко. Наша, внимавай! Между твърх си нов канал, който се казва Стоян Кар Паркинг. Как са? Понеже в него ще снимаме на Кар Паркинг работи, имам вече записан един клип, който ще го работи след този, когато го кача. И ще е линк в описанието за новия канал. Там в момента сме 4-5 абоната. Чака, моля се, станем скоро 10 абоната там. Ето е бензиностанция, късмет. Наша! Ай! Мари, как ускорява право. Това ли е литера ли е? Ох, ми заболя сърцето. Плащам какво да правим. Ще работим. Все пак това е игра, не ме интересува, кой знае колко. Спали ли? Ще не ще тръгне. Наша! What? What? А, втръгна. Заби играта. Леле майко. А! Навигацията ми в играта се бъгна. Ай, сега ще се оправи. Оправи се. Аша! Къде караш? Леле, господи. Но не остане ден, защото искам да направя един тъмнел. В какво не е толкова тъмно? Еми колко тук сме стигнали с курса. С курса. Ние сме 17 км. Качели, няма да го завършим днеска. Това не знам дали ще ми го сейвне. Искам да го направим. Да, там няма си ебал майката. Между другото, скоро хора очаквайте, скоро на Ивок ще с Ангел. Ще има. Просто не, ние излизаме с него ден. Днеско, ние днес излизахме, може и после. Но просто някакси не си снима. Той няма памет телефона много. Ама мързи па снимам. Значи, от тук не. Те виждате, караме с 78 км. Ска това автоматик, между другото, ако някой не е разбрал, ще автоматик си е. Ох, брат! Мале, хора, ще напиша един отзив с малко, ще напиша един отзив. Вижте, буквално, девай, кирливата ти игра да е ева. Сега ако ще напиша коментарите, ма ти не мога караш. Какво не мога карам, бе, брат? То тая игра е по 44-та година големия сняг. Аз мога да карам много добре тук. То много дълго се кара. Просто ако не е тъмно, вана ми бъгва толкова много, ще е добре. Но, нек си как... Няма рез да се разведилява, бе, фата игра. Аша, къде?
Сега ще се стопира, само че сега не вали. Между другото, хора, едно приятел ми пише, че няма към кой. Питаше кога ще такова. Кога ще си пускам камера, докато играем, и вече няма си пускам, защото разбрах, от ми и до толкова бъгване. Той е рано от камерата, не съм от телефон, както знаят всички, и лего в МБГ. И буквално ни се пъгват телефоните от камери и затова вече няма да си я пускам. Много рядко мога да си я пускам, много рядко. Все пак влоговете ме виждате оттам. Няма смисъл от тук. И много ми бъгва някакси. Но компютър няма да бъгва. Надявам се. Аз си ям от компютър. Малеко ми спи. Реших, понеже днес няма какво да правя много и съм по-свободен. За снима едно видео, доброволно това. Да я кача и двете. И да си да като цяло завръщането днес. Но като цяло няма какво да направим по въпроса. Знаете, аз съм си мързал. И мързи като цяло да снимам, но трябва да снимам. Все пак. Ня, диги 200, диги 200! А мъжът му вари само 20 км. Жалко. Наша, внимай тази мантина! Наша! Наша! Ко правиш, бе? Наша! Наша, внимай как караш! Фуе, мисира, да е! Мисир! Ребе. Душко маре! Душко маре! Душко маре! Аре, Меркел с мен ли е, бе? Тук е. Тук, между това игра е само, имат само три камери. Не, колко метро стават. Това сме само 67 км. Абе, добре бе, сега снимам от 13 минути, мисля, че някъде около 5 или 6-7 минути и някъде съм готов. Карам си бързо се пак, 100 км. Не ми харесва на тази игра, защото като си вземе така планички хубави завои, а буквално не ги усеща вулана, много не ги усеща. Та игра не е като другите игри на такива завои. А пък същия епизод ще бъде на... Неких да бъде, ами... Най-джигиталистката реклама, маняк! Това ще го цензурирам! Най-джигиталистката реклама! Ай, ще ви... Е, слой, вайски мъж... Къде ми ще това ще дигне повече? Ооо! Пъкнах играта! Добре, намал... Ай... Не знам колко хвана бестенцата. Как бъгнах играта, значи? Май се развиделява. Да, развиделява се. Няма как. Ето си караме най-спокойно и трябва да се удрим. Какво е? Ремонт, изпане... Че я го видя? Къде ми, че има друг ходът, направо ще се гръмна. Има задния вход.
четвърт година големия сняг. Окей, вече се разделява. Това е добро начало. Аре, дай му газове! Какво е тук? Спане ми хубавото, но той не се спи. Окей, хора, може да видите за какво става въпрос с камиона. Нямам, това е било просто почивна станция. Тук не е било за ремонт явно. Сега е много по-добре. Се почва хубавото каране. Вече сме на 17-та минута, хора. И сме минали общо 93 км. Мисля, че има втора част. Няма да помня играта. Надявам се това да ми направи сейв, защото ще се гръмне. Или ще направим ето така на бърз кадър. Окей, ами хора, ще се върна вече, когато съм пристигнал в града. Не рано на бърз кадър, обаче ще го направя на бърз кадър. Тъй, че ай! Ами хора, пристигнахме в града.
Așa, că te caraș. Ами хора, пристигнахме в града. Опа, извинявам се. Пристигнахме в града. И сега ще влезнем. Около 8-9 минути ми излена записа, който ще е на бърз кадър. Бая време, вече сме тук. Open jam, open jam, open jam! Не ми харесва тази игра, честно казвам. Не знам, ако искате. Yes, естествено, добър. Окей, някакво друго се лъжим. Аз мисля да го паркирам камиона и това е. Ето къде ще има паркинг. Така, сега ще го паркираме просто. Чудя се също с оригиналното или си го става на спида или да слава някаква мъчка, но ще си преценя. На спида няма да е много яко, но ще помисля. Да, днес малко ще поудеем, ще кача два клипа. Различни карали, ще ги обработя. И като сега аз съм най-откаченото момче. В целия... Добре, тук ще го навърх камера, защото ми писна там. Искам да е перфектно. Пива. Може и по-зле. И... Славам от това. Газ менеджера. Проверка дали е изгасен. Мисля се тук да видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако така може да се абонирате за канала. Сайте по един палец. Дък му дали да ви е харесало. И да го свидеш, приятели. Това бях аз, Стоп Троф Гейминг. Чао!